за състава на Левски, като имаше въпросителни относно това дали Жереми Петри ще бъде наличен на Станимир Стоилов. Жереми Петри тренира наравно с отбора на Левски и остава на резервната скамейка в днешния двубой. Почивка получава Тич и след като Славко Матич се раздели с Септември, същото стори играещия помощник треньор. Уелтън пробива отляво, пазва в наказателното поле. Първо възможно за Левски, Марин Петков за Роналдо. Опита да потърси Илян Стефанов. Напрежение. Не могат футболистите на Септември да изчистят Кръстев. Топката е в страни от вратата. Още веднъж хубавият рейт на Уелтън. Начина по който и Георги Миланов, и Марин Петков, и Роналдо играха с топката. И ударът на Филип Кръстев. Топ е и 7 успеха за сините при голова разлика 22-6. Три победи за Левски като гост, две равенства и 12-4 голова разлика. А ето и първият случай, в който Уелтън трябваше да се върне и да помогне в дефанзивен план при контратака от страна на Септември. Мартин Стойчев е футболистът, който пострада. Точно така. Мартин Стойчев се включи в нападението на своя тим и при падането много лошо нарани своето рамо. Дали тук не става въпрос за извадено рамо, дано бързо да се възстанови футболиста на Септември. Факт обаче, че домакините ще правят промяна. Александър Тодоров ще се появи в игра едва 5 минути след началото на двубоя. Кошмарно начало за Светослав Петров. Вероятно мнозина от вас знаят, но според спекулациите Мартин Стойчев е в полезрението на Станимир Стоян. Не се получи отиграването му. А Мартин Стойчев ще трябва с линейка да бъде откаран от националния стадион Васил Левски. Разбира се, това изглежда напълно задължително предвид съмненията за сериозна травма в рамото. Нещо друг в днешния ден. Илян Стефанов загуби. Трима срещу трима. Септември може да развие това нападение. Атанас Капов. Много добро беше подаването. Капов в близки ъгъл. Спасяване на Пламен Андреев. Ъгъл в удар. Най-добрата възможност от началото на двубоя за Септември беше това. Минута 22. Атанас Капов получи превъзходно подаване. И дума не може да става за засада при подаването към Атанас Капов. Използва своята скорост и опита в близкия гъл. Пламен Андреев внимаваше. И успява се справи. Отново Уелтън. По-активен от двата фланга е левият за сините. Краев, Кръстев. Добре видя Илян Стефанов! Топката е встрани от вратата. Много хубаво Илян Стефанов. Нямаше засада при подаването. Асен Георгиев бе човек, който покриваше. Малко точност трябваше на Илян Стефанов. Малко късмет дори, защото топката мина доста близо до страничния стълб. Филип Кръстев ще прати топката в наказателното поле. Изчистена тя Уелтън. Дали няма да бие Уелтън? Прави го спасяване на Димитър Шейтанов. Стане с топката. Чудесно Уелтън залъга Реди Каса. Освободи си пространство, за да шутира. И нанесе вторият точен удар за гостуващия тим. Ново десети всъщност. Филип Кръстев центрира. Истрел с глава. Греда.
Ето че в 49-та минута Левски можеше да помене в резултата. Гредата помага на Димитър Шейтанов. Скочи най-високо Андриан Краев. Успя да стигне до топката и да нанесе удар. Но и гредата помага Боф. Марин Петков към Филип Кръстев. Георги Миланов за Уелтън. Това изглежда обещаващо. Уелтън в наказателното поле. Уелтън! Топката над вратата. 61-я минута. Левски достига до още една добра възможност. Още веднъж топката обаче извън очертанията на вратата на Димитър Шейтанов. Засилва се натиска на сините. Иван Попов за Роналдо. Филип Кръстев. Георги Миланов към Уелтън. Уелтън влиза навътре. Уелтън търси позиция за изстрел. Уелтън. Георги Миланов нанася удар. Краев. Сякаш имаше за като идея Адриан Краев да нанесе удар. Спря се в последния момент. Ново центриране. Роналдо! Филип Кръстев, още един изстрел, спасяване на Димитър Шейтанов. Много добър рефлекс демонстрира Шейтанов ситуация. Ето още веднъж доброто центриране в наказателното поле. Начинът, по който Роналдо успя да се справи с Мартин Ачков, с Мартин Николов, простете. След това ударът на Филип Кръстев беше спасен от Шейтанов. Нещо, което може да донесе успеха на Левски от тук до края на двобоя. Филип Кръстев за Георги Миланов. Миланов търси позиция за изстрел. Абдула Хишеху. Отново Миланов. И пак нигерийца. Роналдо. За, всъщност Кордоба за Уелтън. Уелтън изстрел! Още един неточен удар. Доста сериозна стана бройката на удари, отправени от страна на сините футболисти. Голяма част от тях обаче извън очертанията на вратата. Добро подаване сега зад гърба на защитата на Левски. Шанс за Септември. Капов се размина. Иначе това можеше да бъде победно попадение, може би, за домакините. Георг... Това е начинът, по който беше преодоляна защитата в синьо. Сериозният спринт на Атанас Кабов и сантиметри, които го лишиха от това да стигне до топката. Краев.